Здравейте! Гледате предаването за общински въпроси и проблеми "Часът на кмета". Аз съм Бисер Илиева. И днес, както всяка неделя вечер, ще говорим на живо по общински въпроси. "Часът на кмета" вече трета поредна година остава единственото предаване в български ефир, което задава директно вашите въпроси към кмета на общината ви. За връзка с мен можете да пишете във Facebook страницата ни "Часът на кмета" и на моята поща bisera.ilieva@kanal3.bg. На ефирните ни телефони ще очаквам и вашите въпроси към кмета, който ще ми гостува в студиото. Телефоните ще виждате изписани по време на предаването. Преди обаче да започнем по същество, вижте някои от водещите новини от общините през изминалата седмица. За 26-ти пореден път в Перник започна фестивалът Сурва. В града се събраха кукери от 3 континента и го превърнаха в световна столица на карнавала. Отново хиляди предпочетоха да дойдат в Перник, за да станат част от магията на кукерските игри. Студът не спря дори най-малките участници в игрите. Тази година беше представен и ритуалът събуждане на земята от сън, който се играе с рало за берекет. Само с 3 гласа против на общинска сесия беше приет бюджетът на Пловдив за 2017 година. В последния момент рамката му беше увеличена с 2 милиона лева по предложение на БСП и бяха планирани допълнителни приходи от данък за придобиване на имущество. Кметът Иван Тотев седеше на обичайното си място и показваше разбиране към предложенията за пренасочване на финанси, които се получаваха до края. Припомням, през седмицата съдът го възстанови на длъжност като градоначалник. Драгажните фирми по Дунава са готови да блокират реката заради увеличението на таксите за дейността им. От 1 януари тази година те трябва да плащат по 2,55 лева на кубик инертен материал, вместо досегашната сума от 1 лев. Това е второто поскъпване за последните 5 години, след като през 2012 година таксата скочи от 10 стотинки на 1 лев. Всекидневие Литва в фотографии е името на изложбата, която беше открита и ще разкрие на публиката във Варна погледа на известни литовски фотографии за живота в прибалтийската държава. Изложбата е част от огромната колекция на фотографската галерия на Литовския фотографски съюз. Изложбата е продължение на изградените през 1970 година контакти и обмен на идеи и изложби между фотографските общности в България и Литва. Тишина и спокойствие цари в рибарското селище край Камчия, след като арктическият студ скова в почти 10 см лед реката. Ледът е най-дълбок при устието, където тя се влива в Черно море. Гледате "Часът на кмета". С оглед предстоящите предсрочни парламентарни избори на 26 март, вече негласно започна предизборната кампания. Какво правителство ще се състави след изборите е от пряко значение за това как ще работят българските общини. В "Часът на кмета" за последните 3 години доказахме, че политическата сила, от която са издигнати кметовете, не е от значение. Не е от значение нито дали имат предишни мандати или пък са местни. От значение е единствено как кметът работи за общината си, дали изслушва гражданите, дали се вслушва в техните искания и недоволства, дали възприема съветите им и дали подлежи на градивна критика. Ясно е, че в общината отиват данъците ни и в замяна на тях сме длъжни да изискваме да се работи. Но има и такива моменти, в които са адски актуални думите на Франклин Рузвелт: "Не питай какво държавата ти може да направи за теб, а какво ти може да направиш за държавата си." Респективно важи и за общината. Такива примери са да изчистим сами снега пред блока или къщата си, да не паркираме по зелени площи, с други думи, да имаме онова отиващо си самосъзнание, което ще ни направи достойни граждани. И понеже това самосъзнание изчезва бавно под натиска на различни фактори, най-важният и най-близък до гражданите човек е кметът. Или, с други думи, сезоните се сменят, обаче направеното или не от кметовете остава. Те също трябва да бъдат критикувани и работата им да бъде следена изкъсо, както и да има обратна връзка между управителите и техните граждани. Това е смисълът на "Часът на кмета". Осигуряваме най-прекият път до вашия кмет. Как ще работят българските общини при служебното правителство и какви спънки има пред нормалната работа на кметовете, дори и при обикновено правителство, ще говорим с заместник-председателя на Националното сдружение на общините в Република България и кмет на община Кърджали, инженер Хасан Азис. Вие можете да зададете своите въпроси към него на телефоните, които ще виждате изписани на екрана. Добър вечер, инженер Азис. Добър вечер. Благодаря ви много, че приехте тази моя покана за гостуване в "Часът на кмета". Бяхте гост преди повече от година в "Часът на кмета", сега вече в качеството ви на заместник-председател на Сдружението на общините в България. Спомням си, че когато се провеждаха изборите за това кой да бъде председател на Сдружението, лично премиерът Бойко Борисов посочи вас като кмет за пример и каза, че вие също бихте бил достоен председател на Сдружението.
Като заместник-председател на Сдружението, как виждате изминалата 2016 година? Нека да започнем от там. За българските общини успешна ли беше тя? Използвам случая по същия начин да ви благодаря за повторната покана към мене, вече и като заместник-председател на управител на Съвета на Националното сдружение. Също така си спомням тези емоции за избора на председател на управител на Съвета на Националното сдружение, но да се върнем към днешния ден. През 2016 година Националното сдружение, като една от най-големите неправителствени организации в нашата страна, обединяващи всички общини в Република България, си постави няколко задачи през 2016 година. На първо място беше за включването на основни мерки в програмата за децентрализация и в стратегията за децентрализация в нашата страна. На второ място подобряване на финансовото състояние на общините в нашата страна, включително и за подобряването на дейностите, образование, таксата битови отпадъци, социални услуги, образование и други секторни политики, които развиват всяка община. И не на последно място е реалното стартиране на общинските проекти по финансиране от средства по Европейския съюз 2014-2020 година. По отношение на свършеното, може би въпросът ви трябва да бъде пречупен през закона за държавния бюджет в нашата страна, който закон има пряко отношение към основният, също така и за общините, документ, който обуславя развитието и дейността на общините. Това са бюджетите на общините. В настоящия момент е почти така, както видяхме и за Пловдив, така и в Кърджали, и във всички други общини в нашата страна. Вече тече процеса за приемането на бюджетите за 2017 година. Но така или иначе, пречупено през закона за държавния бюджет за 2017 година, бих казал няколко неща, които са постигнати от ръководството на управителния съвет на Националното сдружение на общините в нашата страна. На първо място, независимо от лошото финансово състояние и в национален мащаб, и на местно равнище, бихме казали, че ръководството на Националното сдружение имаше много активно участие при разработването на закона за държавния бюджет. На базата на тази наша активност ние постигнахме няколко много важни, положителни за общините резултати. На първо място бих посочил увеличението за първи път от 6 години, последователни непрекъснати усилия на ръководството на Националното сдружение, за първи път от 6 години увеличение на средствата за държавната администрация, т.е. за администрацията на общините. Имаме увеличение от 8% на тези средства в размер на 18 милиона и 700 хиляди лева, което ще ни даде възможност за увеличение на заплащането на общинските служители. На второ място бих казал увеличение на капиталовите разходи с 12 милиона лева. Зимното поддържане тази година успяхме да увеличиме с 2 милиона и 100 хиляди лева. Общата субсидия за делегирането от държавата дейности е вече 200 милиона лева и не на последно място общата изравнителна субсидия за общинските бюджети е в размер на около 5 милиона лева, които са добри финансови показатели за подпомагане на нивата на достигнатата задлъжнялост на общините. Може би ще стане въпрос и за това към настоящия момент. Разбира се, освен тези положителни неща, които успяхме да постигнем като работа на Националното сдружение, мога така да кажа, че по отношение на мерките заложени в програмата за децентрализация и в стратегията за децентрализация в нашата страна, ние все още сме на едно от последните места в Европа. Точно това щях да ви питам. От години се говори за тази децентрализация. Докъде стигна тя и защо сме на такова последно място? Една много сериозна тема. Даже бих ви така предложил тема, която заслужава
не едно или две предавания, основно по отношение на децентрализацията в нашата страна за местното самоуправление. Но ако направим един кратък преглед на децентрализацията в нашата страна, може да кажем няколко положителни, разбира се, някои неща, които нас като местна власт не ни удовлетворява и ние не сме постигнали основни показатели в стратегията за децентрализация. Ако се направи този анализ, може би трябва да изходим от първата концепция и първата правителствена програма за децентрализация, която е приета през 2002-2005 година. Като основната тема, която е заложена в тази стратегия, беше финансовата самостоятелност на общините. Първата стратегия, която е приета от 2006 с 2006 времеви хоризонт 2015 година, стратегията за децентрализация и програмата за изпълнение на тази стратегия през 2000 до 2015 година. Всъщност се постави няколко цели. Вече се надгради не само изискването за финансова самостоятелност на общините, но тук и вече за функционалната независимост на отделните нива на управление в държавата. Какво имам предвид? Бяха посочени три стратегически цели. На първо място, първата стратегическа цел беше свързана с това да се подобри функционалната възможност на областния управител да провежда ефективна политика, координирана с местната власт. На второ място се изхождаше за децентрализация в самата община на базата на подобряване на услугите на общините в кметствата и в звената, които предоставят услуги в общините. Все пак трябва да се има предвид, че в нашата страна от 265 общини ние имаме над 4500 кметства, които непосредствено и пряко предоставят услуги и са в пряка отношение с жителите или с самите избиратели. В тази връзка, може би, трябва да подчертаем, че по отношение на функционалната експертиза или функционалното достигането на добро функционално ниво на областния управител или на второто ниво на управление не е от най-добрите, които могат да бъдат давани за пример в нашата страна. На второ място, по отношение на финансовата стабилност като стратегическа цел номер 2, да, с промените в Конституцията вече общините имат възможността да определят своите данъци и такси. С промената в тази Конституция през 2008 година, всъщност и с промената в Закона за местни данъци и такси, общините за първи път получиха правото с решение на Общинския съвет да определят размера на местните данъци и такси. Нещо повече, като положителна страна от достигнатото и ниво на децентрализация или постигане на определена цел, на втората цел в тази стратегия, беше за определението на новият приходоизточник за общините. Това е патентният данък. Слизам от този анализ на стратегията и на програмата за децентрализация и ще кажа нещо важно по отношение на достигнато ниво на децентрализация България и Европейския съюз. Винаги трябва да имаме точка на сравнение. Европейския съюз и общините в Европейския съюз и местно самоуправление е един добър пример за нас. По показател местни приходи към брутния вътрешен продукт, това е един от показателите, по които се определя нивото на достигнато децентрализация в местното самоуправление. Нашата страна от 16-то място се премести на 14-то място в Европейския съюз при достигането на два много важни показателя. На първо място, местните приходи към брутния вътрешен продукт трябва да бъдат най-малко 8%. Ние през 2014 година постигнахме 8,4 или 8,6%.
Това е един от добрите показатели. Ако вземем за пример 2006 година, когато сме започнали, това беше от порядъка на около 6,9% примерно. На второ място, един от друг основен показател на Института за икономически изследвания към Световната банка е по отношение на общинските разходи към публичните, към общите разходи в страната. По този показател ние сме на около 20% и по този показател вече ние сме от 14 на 12-то място в Европейския съюз. И още един показател по отношение на стратегията за децентрализация, това е по отношение на даването на възможност на местната власт в нашата страна за определянето на нови приходоизточници. По този показател, за съжаление, ние сме на незавидното, за 2014 година става въпрос, на незавидното от 22 на 20 място по отношение на данъчните ни правомощия. Данъчните правомощия на общините, което е важно и за което през последните 10 години ние водиме, така да кажем в кавички, битки с всички правителства за даването на възможност на допълнителни данъчни правомощия на общините като приходоизточници. Може да влезем и в тази тема, тя е интересна. Да, исках да ви питам, обаче взимам повод от това, което казахте за задлъжнялостта на общините, а нерядко сме свидетели на такива казуси, в които се блокира работата на цяла община. Даже ако не се лъжа, имаше едно място, на което разпродадоха дори стола на кмета на търг. По този показател къде сме? И има ли някакъв напредък, както се казва, в намаляването на тази задлъжнялост? За съжаление, тази задлъжнялост бих искал да обвържа с данъчните правомощия на общините във връзка с финансовото състояние. Независимо, че през 2016 година ние отчитаме добри постигнати цели на Националното сдружение по отношение на подобряването на фискалните взаимоотношения между централната и местната власт. Тук за задлъжнялостта има редица фактори, които трябва да бъдат взети предвид. На първо място това е влошената национална и световна икономическа и финансова ситуация, на която сме свидетели. На второ място, разбира се, тук става въпрос за процесите на централизация и децентрализация. Тук по отношение на анализа за децентрализация трябва да кажем, че през периода 2010-2012-2013 година по-скоро в нашата страна се наблюдава процес на централизация, отколкото на децентрализация, което означава, че централната власт по-скоро е изземвала функции на общините, отколкото да е предоставил функции и ресурси за изпълнението на тези функции. Задлъжнялостта също така е резултат от влошената икономическа ситуация в страната, както казахме, но и трябва да се кажем и в самокритичен план, трябва да се кажем и като че ли в недобра фискална политика, която се провежда от страна на общините. Още нещо трябва да се отбележи по този въпрос. Това е във връзка с изпълнението на проектите, финансирани от средствата от Европейския съюз. Защо? Защото през последните години има един негативен процес, който е в голяма тежест на общините и те са свързани с така наречените финансови корекции при изпълнението на проектите. Всички тези финансови корекции през последните години бяха изцяло върху плещите на общините и те трябваше да изплащат с собствени средства. Мога да ви дам няколко примера за общини, които изпълняват големи проекти в рамките на 20, 25, 30 или 50 милиона лева, особено примерно по оперативна програма «Околна среда» във връзка с изпълнението на проектите, свързани с изграждането на пречиствателни станции. Имаше общини, в които финансовите корекции започват от 25%, 50%, даже и на 100%, което обрича дадена община на финансов фалит.
Имайки предвид, че бюджета на Кърджали на такъв голям град е 50 милиона лева само за една година, си представям за една малка община колко натоварващо би могло да бъде това. От друга страна пък, така като сме обикаляли и страната, за да снимаме, сме ставали свидетели на куриозни случки примерно от порядъка на това да се построи стадион, огромен стадион с европейски средства в едно село, в което има примерно 10 човека старци. Така че наистина понякога има странности в общините. Сигурна съм, че и вие така сте наясно с тях. Наскоро обаче съобщихте, че има проблем в формирането на такса смет. Като заговорихме за бюджета на общините, защо? Преди да кажа моето мнение по този въпрос и опита на общината по този много важен въпрос, който касае всички жители, не само за Кърджали, но и на нашата страна, по отношение на задлъжнялостта, колкото да искам да избягам от темата за политиката и за политическия процес, ще се огранича само в това да кажа, че понякога задлъжнялостта на общините е в пряка връзка с политическата принадлежност и управлението на централно ниво. Понякога тази зависимост е правопропорционална, за други представители на местната власт е обратно пропорционална. И ще приключа с тази тема, за да не политизираме този въпрос. Независимо, че има примери в това отношение и доказателства в тази връзка. По отношение на данъчните приходи, само искам да навляза в тази тема. През годините управителният съвет имаше много предложения към централната власт по отношение на 3 наши предложения, които биха ни дали възможност на общините да имат по-голяма самостоятелност. На първо място това е предоставянето на част от ДДС на общините, т.е. на предприятията, които работят в рамките на общината. На второ място, нашето предложение, което така или иначе ние не можахме да убедиме централната власт да влезе в стратегията за децентрализация, е част от данъка на физическите лица, данък доход на физическите лица, така наречен ДДФЛ, част от ДДФЛ да остава в общините. И това има логика в това отношение, защото в рамките на дадена община хората, които плащат данък върху своите доходи, е нормално да остане в рамките на общинския бюджет, за да може ние да развиваме по-ефективна местна политика. И не на последно място. Това е трето наше предложение. Ако това обаче се случи, няма ли да стане така общини, в които има развит бизнес, в които има индустриални предприятия, няма ли да дръпнат много по-напред, отколкото общини, които знаем, че са откровенно бедни и в тях няма работа? За съжаление и за сега това неравенство между общините го има. Разбира се, ДДФЛ-то трябва да бъде обвързано с един механизъм на преразпределение, което трябва да се направи между централната власт и, примерно, Националното сдружение или местните власти, необщо казано. Но искам да обърна внимание на един трети въпрос, който също е толкова важен и, за съжаление, в различното говорене това като че ли не се чува много добре. Това е ангажимента на държавата, на местната власт и на родителите към най-малките, т.е. към таксата за детските градини. Към настоящия момент държавата липсва тази отговорност. Нашето виждане винаги е било 1/3 от таксата за детските градини да бъде на държавата в лицето на централната власт, 1/3 да бъде на общините и 1/3 да се поема от родителите, което е нормално. Към настоящия момент, през всички тези години, ние не успяхме държавата да си поеме тази 1/3 или някоя част от тази отговорност към най-малките. Иначе погледнато, да, държавата поема своята отговорност към учениците в образованието и така нататък, но към детските градини този въпрос все още стои на гърба на общините. Как си го обяснявате? Само за нежелание ли става въпрос? Не, аз мисля, че
Тук, така както примерно от 6 години водим битки, пак в кавички, по отношение на увеличаването на издръжката на държавната администрация в лицето на общините. Аз мисля, че тук трябва да има една по-добра координация и, разбира се, една наша целенасочена работа на Националното сдружение по отношение на този въпрос и ние го правиме. Като заговорихме за бизнес, няма как да подминем и въпроса, че бизнесът нерядко се оплаква от това, че някъде се къса връзката между бизнеса и местните власти. Ще ви дам пример с една община, да не я назоваваме, в която 3 големи компании идват да построят свои заводи, но благодарение на личното отношение и негативно отношение на кмета и 3 големи завода си тръгват от общината, правят заводите си в съседна община. Колко е важно да има връзка между бизнеса и между местната власт и те да си сътрудничат? В крайна сметка всичко това е в полза на гражданите. В Кърджали също има такъв пример. Една голяма фирма, която беше решила да инвестира в една друга община. Така или иначе ние успяхме да привлечем... Ето, вие сте и привлякал на този кмет, който ви казвам, аз той може би нямате предвид Кърджали. Не, Кърджали не. В настоящия момент условията, които се предоставят и инвестиционният климат, който се предоставя от общината, е изключително важен. Но тук пак опираме до това, до каква степен местната власт в лицето и на кмета, и на общинския съвет, и на общинските съветници, разбира се, и по отношение на местния бизнес, също не трябва да се изключва като елемент от тази добра формула за привличане на инвестициите, са в добра координация и до каква степен са активни. На второ място, тук трябва да говорим и за законодателните възможности на местната власт по отношение на привличането на бизнеса. Това е важен въпрос. Какви възможности има? Към настоящия момент като че ли никакви. Като, разбира се, като си имам предвид само единствено, че общината може да предоставя своя земя и то, ако има такава, на големи инвеститори. Разбира се, пак спазвайки закона за обществените поръчки, определената земя трябва да бъде на конкурсно начало или на търг и на тази база да се явяват всички на равна основа, за да може да се реализира един или друг проект. Но това е нещо, което инвеститорите ги интересува. На първо място инвеститора го интересува, разбира се, на първо място дали общината има такава земя. На второ място дали общината ще направи така, че да има довеждаща инфраструктура, т.е. път, вода, електричество, включително и малки пречиствателни станции за определените райони. На трето място, дали общината или държавата предоставят облегчение по отношение на данъчната тежест и на таксите по отношение на даден инвеститор. За съжаление, ограничени са възможностите на общините във връзка с изграждането, даже и на довеждащата инфраструктура. Това е единствено и само в правото и на доброто желание, и на доброто разбиране на кметската администрация, на общинския съвет, дали ще одобрят един такъв разход или не. Затова привличането на инвеститори, колкото е да е важно за общината и респективно за страната ни, тук аз си мисля, че трябва да имаме и още допълнителни законодателни инициативи, в които да имаме определени преференции и на, разбира се, по определени критерии на бизнес, който се развива в една или друга община. За всичко това казахте няколко пъти, че е много важно общините да работят добре с държавата. Сега обаче правителството е служебно. Как ще работите с такова служебно правителство? През годините Националното сдружение, ако говорим за Националното сдружение или за кметовете, имаме опит за работа с служебни правителства. Ние нямаме притеснение във връзка с ангажиментите и отговорностите, които са много ясно и категорично записани в Конституцията от една страна. От друга страна, за
това, че в служебното правителство все пак една много голяма част от представителите в служебното правителство са хора, които имат завиден опит в управлението на държавата на различни нива. Лично аз не смятам, че служебното правителство ще затрудни по един или друг начин процесите в местното самоуправление. Още повече, нашето виждане по този въпрос са в няколко посоки. На първо място, всички проекти, които са започнали по отношение на средства от Европейския съюз, те да не спират през времето на провеждането на предсрочните парламентарни избори и до съставянето на следващото редовно правителство на нашата страна, което означава в времеви порядък от порядъка на 3 до 4-5 месеца и нататък, не се знае. На второ място, надяваме се националните програми, които са свързани с общините, по същия начин да продължат да се реализират и там също да няма прекъсване, за да можем ние да постигнем своите цели. И не на последно, трето място е служебното правителство, също така и следващото, да намерят начин да финансират изборите, да осигурят финансирането, които се полагат и на местната власт, и на общините, защото то не е малко. А вие притеснявате се, че това няма да се случи ли? През годините сме свидетели на това, че една част от разходите, които се правят примерно за изборите, така не че си остават за местната хазна. Добре, вие сте кмет на Кърджали. Ще се включите ли в изборите? Като казвам, ще се включите ли в изборите? Въпросът съдържа и подвъпрос. Естествено, че ще се включите. Сигурно съм, че ще имате много работа покрай тези местни избори. Но миналата седмица тук на гости беше кметът на община Белица, Радослав Ревански, и него питах. Ако го поканят за депутат, ще оставите ли Кърджали и ще станете ли депутат? Първо да кажа няколко думи за господин Ревански. Един добър кадър, активен, млад, много обещаващ и аз съм сигурен, че хората от Белица са много горди от това, че има такъв кмет. Са много проекти, които се реализират. По отношение на предсрочните избори, ние сме в началото на мандата. Местните избори бяха 2015 година. Има още 3 години до края на този мандат. В личен план всеки кмет се кандидатира, за да довърши своя мандат. По същия начин аз съм излязъл и съм бил кандидата за кмет на Кърджали, за да довърша и този мандат. Но разбира се, въпрос на решение на партията от една страна, но личното ми мнение е, че трябва да имаме възможност да реализираме мандата си. Няма да предадете гражданите си, така каза миналата седмица господин Ревански. Като си заговорихме за бюджет, финансиране, предприятия, винаги, когато дойде кмет тук при мен на гости, винаги го питам един и същи въпрос. Как ще се справят общините с безработицата? Знаете, това е огромен проблем. Предполагам, че в Кърджали не е толкова застъпен, защото все пак е голям град, но в малките общини безработицата е наистина особено силен проблем. Когато става въпрос за безработицата в общините, всъщност ние говорим за безработицата в страната. Да, като цяло. Затова това също е една отговорност, която трябва да бъде споделена с държавата, т.е. в лицето на централната власт. И тук също така ние изпитваме нуждата и празнота от една по-дълбока стратегия за превенция на тази безработица. Не само в големите градове, но в по-малките населени места. В настоящия момент едно от големите непредизвикателства на местната власт по отношение на безработицата е, разбира се, средствата от Европейския съюз. Ние като че ли всеки проблем първо търсим решението в средствата от Европейския съюз и след това започваме да мислим за нещо друго. Защото вече и новата стратегия, и новата визия на плана Юнкер, плана 2020, едно от важните елементи на този
план е по отношение на осигуряването на заетост в населените места. Затова всеки един от проектите, които се реализират и се разработват общините, е свързано с това да бъдат пречупени през решаването на проблема с безработицата. Какво означава? Означава, че ние, освен социалните проекти, освен проекти свързани с подобряване на социалната дейност, грижата за най-бедните прослойки от нашето население, трябва да насочим нашето внимание към икономически активни дейности, които трябва да бъдат реализирани на първо място. На второ място, образованието е нещо, което също е пряко свързано с тази безработица. И тук се връщам към нашата действителност през европейската, разбира се, и да кажа, че вече общините имат още една вменена отговорност във връзка с Закона за образованието. Професионалните гимназии вече са и общински. Какво означава това? Това означава, че всяка една от общините вече трябва да, от гледна точка на местните потребности, на икономическите дейности, които се развиват в дадена община, може да определя включително какви специалности в професионалните гимназии може и трябва да бъдат изучавани. Ако трябва да дам един пример, Кърджали вече се превърна и е център на модерното автомобилостроене, мога да го кажа, с над 3500 души работещи в този сектор, 24-часов работен режим, включително и машиностроителните заводи, които са в Кърджали. Вече пред нас стои въпроса професионалните гимназии за пряка връзка с работодателите, с заводите и фабриките, които има в Кърджали, да актуализират своите учебни програми във връзка с нуждите, които имат. Защото Кърджали през последните години вече се превърна в вносител на работна ръка, отколкото ние да изнасяме работна ръка. Вие имате наблюдение на това, работи ли? В смисъл такъв, променят ли, както казахте сам, училищата, специалностите, за да поддържат връзка с фирмите? Ето тук, от гледна точка на този въпрос, който бяхте задали за координацията между местната и централната власт, тази промяна, разбира се, няма как да бъде единствено само на базата на разговори и преговори между община, гимназия и бизнес. Тук, разбира се, Министерството на образованието също трябва да е активен участник в този процес, за да има резултат. Такъв ли е? На този етап има такава заявка, че ще бъдат, защото все пак законът е нов. Инженер Азис, имаме зрител на телефона, който иска да зададе въпрос към вас. Много зрители имаше, но нямаше как да ви прекъсна. Беше много интересно. Здравейте! Там ли сте? В ефир сте? Слушаме вашия въпрос. Добър вечер! Добър вечер, слушаме ви. Искаме да попитаме господин Хасан Азис. Той, понеже е един спортен човек, кога може да построи една много хубава спортна зала в град Кърджали? Само това липсва. Всичко му е окей. Добре, благодаря ви много за този въпрос. Кърджали наистина се промени в последните години. Все пак има ли място и възможности за строеж на такава спортна зала? По отношение на този, благодаря за този въпрос. Не знам кой беше този, който зададе. Предполагам, че е кърджалиец. 2016 година ние обявихме Кърджали за година на спорта и включително обявихме година на обновяването на спортните съоръжения. Вече през 2017 година мога да кажа, че годината ще бъде година на откриването на спортните съоръжения, тъй като 2016 година направихме за пръв път от построяването на стадиона. Вече имаме почти завършен основен ремонт на стадион Дружба, най-големия в Южна България. Вече сме пред приключване на закрития плувен басейн в Кърджали. Също през тази година ще приключи този въпрос. И разбира се, спортната зала, всъщност стадиона, закрития плувен басейн са част от спортните зали, които имаме, така че този въпрос почти е решен пред нас. Въпрос на още малко търпение от страна на гражданите. Още двама зрители чакат на телефона. Здравейте, слушаме вашия въпрос. Добре, изгубихме единия. Следващия, там ли сте? Добър вечер, там ли сте? Ало? Здравейте, госпожо, слушаме ви, в ефир сте. В ефир ли съм? Просто слушам господин Азис, моите уважения. Добър вечер, да сте живи и здрави. Казва, че трябва да има връзка между гражданите и кмета. Но след като кмета не иска да се срещне с мен от
10 и повече години, или в един единствен път, като ти и ми каза, не мога да говоря с вас. Каква връзка? Как да я направя тази връзка? Кой е вашия кмет? Моля? Кой е вашия кмет? Кметът на вас ми е към квартала Спърхово. Заместник кмета, който е на квартала Спърхово, направо ми отказва тотално. След като имам молба за жилище от 96-та година. Имам съкръва 85 годишна. Мъжа ми е с 2 инфаркта, сина ми е с шизофрения. Госпожо, много ви моля, оставете си телефона на колегите от апаратна. Те ще го запишат и ще се чуем с вас след предаването, за да помислим някакъв начин, с който ще мога да ви помогна. Може би да установим връзка с кмета на Спарухово, но запишете, колеги, нейния телефон. Ще се чуем с вас след предаването. Инженер Азис, какво предстои в Кърджали през 2017 година, освен откриването на нови спортни съоръжения? Ние наскоро приехме бюджета за 2017 година. Основните ни приоритети бяха записани и очакваме през 2017 година реализиране на проекти в рамките на около 16 милиона лева към днешна дата, които са осигурени като финансиране, както от националните програми, така и от средства от Европейския съюз. Бих казал, ще имаме подобряване на образователната инфраструктура. Това, което говорихме с вас. За община Кърджали образованието било е и си остава приоритет по отношение на дейността на общината. 5 от училищата в града ще бъдат по интегрирания план за градско възстановяване и развитие, ще бъдат вложени над 9 милиона лева. Включително са предвидени основен ремонт и рехабилитация на улици, тротуари и започване на решаването на проблема с осветлението на града. На второ място, нещо, което очаква Кърджали все още е започването на санирането на жилищните блокове. Вече сме приключили с самата процедура за избор на изпълнител и тук очакваме стартирането на този процес. Има ли от какво да се притесняват хората? Знаете, в последните няколко седмици имаше много слухове за това. Ще спре ли програмата за саниране? Няма ли да спира? Хората ли ще го плащат? Колко струва на един собственик на жилище един вид да си плати сам санирането? Има ли от какво да се притесняват хората? Не, вече има много общини, в които вече са санирани блоковете. Хората усещат ефекта от санирането. Всички тези притеснения, които имаха в началото, вече е мит. Няма от какво да се притесняват хората. Още повече, че правителството и Народното събрание приеха още 1 милиард лева за продължаването на тази национална програма, която е една от добрите неща, които се свършиха през годината. И които работят. Имаме зрител на телефона. Здравейте, там ли сте? Да. Здравейте, госпожо, слушаме вашия въпрос. Добър вечер. Искам да попитам и кмета. От жители сме на село Болярче, Кърджалийско. Кога ще имаме вода в селото? Добре, благодаря ви за този въпрос. Инженер Азис, какъв е проблема с водата в селото? Кърджали има няколко характеристики, които отличават от всички други общини в нашата страна. Кърджали е на първо място в страната към настоящия момент с най-голям брой кметове. 94 кметове в Кърджали, които управляваме заедно 117 населени места. За съжаление, през годините голяма част от тези населени места са останали без водоснабдяване. Освен образованието като приоритет на общинското ръководство, един от основните ни приоритети също е водоснабдяването на малките населени места. И тук по същия начин ние трябва да говорим за споделената отговорност между местната и централната власт. Тъй като ВиК съоръженията са изключително държавна собственост, те са държавни дейности. Ето хората не задават този въпрос към министра на регионалното развитие или на министра на околната среда и водите. Хората повдигат този въпрос единствено и само към кмета на общината, като отговорен да реши този въпрос. Да, на този въпрос
човека, който се обади от село Болярци, мога да кажа, че Болярци е следващ етап от изграждането на водоснабдяването след Орешница. Сега решихме проблема с Орешница и сме осигурили достатъчно вода, за да реализираме и да решим проблема с Болярци. Това ми е отговора. Нека да бъдем и честни, че с 50 милиона лева бюджет за една година Кърджали дори и да иска да построи, просто финансово няма как да се случи. 117 населени места. Още повече, че пак казвам, общините не са на 100% отговорни за изграждането на водопроводната и канализационната мрежа. Това е и основно задължение на държавата като такава, защото много са малко общините, които имат общинско ВиК. Голяма част от 265 общини са с държавни ВиК дружества, които събират всички приходи от общината. Аз мога да ви дам пример, че през последните години ние сме вложили над 7-8 милиона лева местни приходи в изграждането на водопроводни мрежи в малки населени места и цели групи. И те си остават общински? Не. Те остават държавни? Ето това е. Ние влагаме общински средства и ги предаваме на ВиК дружествата, които са държавни, и те на базата на нашите инвестиции, които правим с местни приходи, те започват да събират своите такси за държавната хазна. Никак не е честно. Имаме зрител на телефона. Здравейте, там ли сте? Да. Здравейте, слушаме ви. В ефир сте. Можем ли да попитаме господин Азис? Можем, аз съм от град Хасково. Предлагам да направим едно рокадо с кмета на град Хасково. Той да дойде в град Хасково, а господин кмета Беливанов да отиде в град Кърджали. Защо Би така? ли се съгласил господин Хасан Азис? А защо така искате? Защото този човек е много... нямам думи за този човек. Много е добър. Гостоприемен, много е важно. Гостоприемен човек е. Всеки ден може човек с него да контактува. И влиза в положение просто. Може да ти помогне във всеки един момент. Сега аз да ви кажа честно, аз бях в Хасково, когато господин Беливанов беше избран за кмет, бяха така доста тържества. В крайна сметка, вие сте си го избрали. Там ли сте? Да, става въпрос, че господин Беливанов не е добър човек, но просто би ли се съгласил да дойде в град Хасково? В кръга на шегата предполагам, че инженер Азис ще ви отговори. Много ви благодаря за това включване в часът на кмета. Благодаря ви и аз. Познавам господин Беливанов. Разбира се, човек с опит. Беше областен управител. Кметската солидарност не ми позволява да кажа нещо друго. Мисля, че господин Беливанов така стои добре като кмет на Хасково. Още един зрител. Здравейте. В ефир сте. Слушаме вашия въпрос. По-височко, че аз съм възрастен човек, по-височко да ва чувам. Чуваме ви и ние. Здравейте, слушаме ви. Първо, аз живея на главната улица в Кърджали от 10 години. Има 4 дупки и кмета нека дойде с Мерцедеса да ги види, да ги прескочи и той. Не само да седи в съвета, не той, който го фалеше, че иска да иде този кмет в Хасково. Той е негов човек. Такива въпроси се задават. Този кмет да иде в Хасково. Ако той кмет иде в Хасково, сигурно ще паднат ушите. Благодаря ви много за този въпрос. Разбрахме въпроса ви за 4-те дупки. Още един зрител да чуем. Здравейте, там ли сте? Здравейте. Слушаме ви. Има ли възможност и правомощията кмета да се справи с браконерството в язовирите около Кърджали? Браконерство и по лов, и по риболов, и по отношение на лова и риболова. Добре, благодаря ви много за този въпрос в часът на кмета. Инженер Азис, да почнем с тези 4 дупки. Мога да ви кажа, че ако имате 4 дупки на главната улица, вие сте щастливец. Защото излезте по която и да е друга улица и ще видите за какво става въпрос. Знаете, и в София се запълват ударно дупки. Зимата беше такава.
Аз благодаря на господина, който зададе този въпрос. Първо да кажа така в кръга на шегата, че не кара Мерцедес, но за 4-те дупки за тази година в настоящия бюджет сме увеличили средствата за ремонта на общинската пътна мрежа с около 2,5 милиона. Така че тази година се надявам да има малко повече пари, за да можем да ремонтираме. А по главните улици са ни приоритет за по-добра настилка, като междублоковите пространства и малките улички са ни по-големият проблем към настоящия момент в Кърджали. По отношение на браконьерството, за съжаление, нито язовира, нито горите са общинска собственост. По този въпрос ние можем само да имаме една добра координация с службите, които са към Министерството на земеделието или към МОСВ. Понеже виждам кадрите, които колегите пуснаха, това е река Арда, прави много силно впечатление, че и язовирите, и реката са на много ниски нива. Знаете, това е особено важен проблем сега, когато една голяма част от язовирите са доста под критичните си нива. При вас как стои въпроса, изхождайки от това, което казахте, че те са държавна собственост? По отношение на тези... Това е по-хубавата. Това е по-хубавата, да. Това са летни кадри, но имаше и зимни кадри, които наистина се вижда, че така съвсем... Водното огледало към настоящия момент е прехвърлено от Министерски съвет за управление и стопанисване на община Кърджали. Това, което виждате, имаше един момент, в който ние изпуснахме водите на водното огледало, за да можем да проведеме Йорданов ден. Трябваше да има една подготвителна част, допълнителна реконструкция, но по отношение на нивата на язовирите и на реките, тук пак трябва да се отнесем и към централната власт, към службите към Министерството на околната среда и водите, които са пряко отговорни по отношение на поддържането на нивата на язовирите и реките. Нямате, предполагам, сигнали като онзи нещастен собственик на рибарник в язовир Въча. Накратко, европейски проект за над 1 милион евро, рибарници страхотни направени, източиха язовира, измряма на човека рибата и в крайна сметка държавата беше глобена с 15 хиляди лева за това, че унищожила проект за 2 милиона лева. Не знам какъв е бил язовирът. Едни от язовирите са общинска, другите са на управлението на НЕК. Колко средства сте вложили в инфраструктура в последните години, като стана въпрос за дупките? Защото в интерес на истината аз съм идвала няколко пъти в Кърджали. Как да кажа? Доста добре поддържани са пътищата. Както казахте, проблем е може би в малките През последните години винаги съм казвал, че Кърджали направи достатъчно, за да реши проблема с подземната инфраструктура. Особено през последните 3 години, когато изградихме вече и реализирахме проекта за интегриран воден проект и така се направи подмяна на водопроводната и канализационна мрежа на над 70 км в града, плюс изградената вече пречиствателна станция, поставят нови предизвикателства пред общината, включително към настоящия момент имаме над 22 км газифицирани улици, прокарани в града, което означава, че през следващите 50 или 100 години вече Кърджали няма да има нужда да копае надолу. Важното е да поддържа вече така наречената надземна инфраструктура. Само интегриран воден проект ни струваше 70 милиона лева, който проект вече е реализиран успешно и са минали всичките контролни органи за приемането на този обект. На второ място, през последните години, един от важните обекти, които реализирахме, са зелените площи. И тук трябва да кажа, че ние през последните 2-3 години вече се радваме на няколко европейски награди и признания за проектите, които правиме. На първо място това е пазара на производителите, който проект беше реализиран още в предприсъединителния период по програма САПАРТ на Европейския съюз. По този проект ние сме един от 8-те най-добри проекти в Европа. На второ място имаме
едно признание за един от 4-те най-добри проекта в Европа с изграждането на парк Карпезос. Така че тези две награди вече поставят Кърджали на наистина европейско ниво. Вие взехте наградата и за кмет на гражданите и съвсем вече последен въпрос, защото времето ни наистина изтича. На трето място сте по реализирани проекти с пари от Евросъюза. Това е огромен успех. Предполагам, че ви засипват и с проверки в общината. Да, вече няколко пъти имам възможността да кажа, че към настоящия момент проверките, които се извършват лично на кмета на Кърджали, са над 300. И освен, че съм най-проверяван кмет в България, може би съм и в най-проверявания в Европа, но това е в рамките и на шегата, и сериозно, разбира се, защото пък аз вярвам и че местната власт също трябва да бъде проверявана и контролирана. Напълно сте прав. Много ви благодаря, инженер Азис, за това участие в Часът на кмета. Инженер Хасан Азис, кмет на Кърджали и заместник-председател на управителния съвет на Националното сдружение на общините в Република България. Така се разделяме днес. Следващата седмица ще бъдем отново заедно в Часът на кмета в неделя, точно в 8 вечерта. До тогава подавайте сигнали по всяко време на денонощието на нашия фейсбук профил Часът на кмета. Помнете, че вашият град е вашия дом и си грижете за него. От мен екипа на предаването, прекрасна вечер и успешна нова седмица с програмата на Канал 3.